105 има ще се обучават за магистри. Броят на чуждестранните студенти тази година е 120. Великобритания вече избра да се обучава във Варна. Това е новото, което знам. Имаме студент от Великобритания. Това, което искам да кажа, че изключително успешно се реализират новите ни програми. Говорим за обучението в военната специализация кибероперации и нейният граждански аналог киберсигурност. Ние подготвяме кадри за всички видове въоръжени, всичките видове въоръжени сили на българската армия. Освен това, много сериозен интерес към подготовката на нашите студенти в тази специалност има и от представителите на индустрията, банковото дело. Курсантите ще се обучават в специалността Организация и управление на военни формирования на тактическо ниво в 5 специализации. Корабоводене за военноморските сили, корабни машини и механизми за военноморските сили, военноморски комуникационни и радиотехнически системи за военноморските сили, кибероперации и военен лекар. В специализацията военен лекар ще се обучават 19 курсанти. Министерството на отбраната подпомага Висшето военноморско училище и финансово, и методически. Току-що имахме една среща и доклад от началника на училището, че 5 милиона лева, които преди 2 години правителството задели специално за инфраструктурата на училището, са освоени, ще бъдат освоени до края на годината. Реализирани са много, над 20 проекта в различни области по модернизация на учебно-материалната база, по отношение хидроизолацията на основните сгради на училището, по отношение на създаване на нови лаборатории, кабинети. И аз мисля, че ако продължиме да подпомагаме училището в тази област, то ще остане действително в първата десятка на най-добрите военноморски училища в НАТО. От тази учебна година започва работа и новата катедра Кораборемонт. Друга новост във Висшето военноморско училище са двата навигационни тренажера в катедра Корабоводене.